от старши треньора узнахме, че отборът на Созопол ще преследва своето място в втора лига. От вас трябва да разберем дали е обезпечен финансово да направи това. В това трудно време така не е редно да говорим за финанси, но хората, които се грижат за отбора в лицето на община Созопол и на нашия президент, нормално държим, в течение сме непрекъснато и всеки дневно в разговорите. По тяхно мнение бюджета на клуба е подсигурен. Да, трудно ще бъде, но имаме уверението, че ще се справим. Тоест да очакваме, че Созопол без проблеми, поне във финансово естество, ще завърши сезона. Проблеми няма да има, но ще бъде трудно. Както със всеки един футболен клуб, предполагам, в тези времена. Но ние като град и като клуб сме се справяли винаги и тази година ще се справим и по мое мнение ще бъдем едни от добрите отбори в групата. А какви цели сте поставили на спортно-техническото ръководство? Треньорът е запознат. Целите, с които отбора ще бъде запознат, естествено. Целите са едно добро представяне и едно класиране в рамките на между 6-то и 10-то място ще бъде прилично за нашия отбор. Ако успеем да се класираме и по-напред, защо не? Но ще бъде много трудно. Още повече отпадат, както виждам, отбори, които не успяват да играят във втора лига, така че отборите, които ще бъдем, а и не знам как ще се процедира, дали ще се канят отбори, но групата ще бъде много тежка. Ще има отбори, които ще бъдат така в битката за първите места и съответно наистина ще бъде изключително трудно. Мисля, че ще има един-два изявени фаворита. Останалите ще се бориме за съществуването си във втора лига. По традиция Созопол не прави гръмка селекция и сега е така, но смятате ли, че с тези футболисти, които в момента са тук, ще можете да постигнете предначертаните цели? Нашата идея и философия, когато правихме селекцията за този сезон, който предстои във втора лига 2020-2021, беше строго начертана. Аз не знам коя е добра и лоша селекция. Резултатът от селекцията се вижда по време на резултатите, по време на първенството, когато постигнем накрая, дали сме свършили работата или не. Трябва да ви кажа, че това, което го набелязахме, идеята ни е на спортно-техническия щаб е отборът да бъде изключително стабилен, както и във възрастова си граница, опита на отбор в средата и в фаза защита отбора да бъде съставен от опитни футболисти, в фаза атака да бъде привлечени, както успяхме да привлечем, изключително бързи, динамични футболисти, които да работят на скорост. Вие ще видите, започваме с 8 нови футболисти, което не е малко. Групата днеска, която започва първата тренировка за сезона, е от 26 футболисти. 25 официално. Поканили сме едно момче, което ще поддържа с нас форма юноша на Ботев Пловдив, където ще го... Така, той ще тренира с нас. Ще видим по-нататък как ще проведем разговорите и така нататък. Но тези 8 футболиста, които сме ги привлекли за началото на подготовката, мисля, че са така достатъчно опитни и достатъчно пък млади, които ще направят разликата от миналия сезон. Тук е момента да кажа, че така една от моите идеи и на старши треньора и треньорски екип беше да направим нещо, което аз доста много харесвам. А именно, състава, който ще бъде през новия сезон, ще видите и ще забележите, че има изключително опитни футболисти, които са в рамките на 30-31-32 години и същевременно много млади футболисти. Това средното ниво, където е на 26-7
25, 6, 7, 8 години, почти сме го избегнали с идеята младия футболист да работи за себе си и да търси развитието си, опитният футболист да ни даде сигурността, за да могат младите да се развият и така. Дали ли всички COVID теста? Да, в момента 30 COVID теста се правят от целия тренерски щаб плюс всички футболисти. Като същевременно от тук нататък, естествено, това са PCR тестовете, които най-вероятно сега ще ни каже лабораторията, която е Рамос, ни изследва, ще кажат, предполагам, утре резултатите. А след това всяка една контролна среща се минават бързите тестове, задължени сме това да го правим, а същевременно и по време на първенството. Взимаме всякакви мерки необходими, за да се преодолее пречката ни да работим по времето на тази пандемия. Направили сме абсолютно всичко необходимо и смея да твърда, от нас каквото се иска, сме го направили и ще го правим. Оттам нататък Господ да ни погледне и да се справяме и да нямаме здравословни проблеми. А тези PCR тестове, разходите за тях се поемат от клуба? Специално този тест, 30, точно така, тези 30 теста с PCR тестовете са поети от Футболния съюз. Вече всеки един тест преди контролна среща ще бъде поет от футболния клуб. Какво такива е са правилата. Да ви кажа, да, ние запознат съм. Значи, примерно група от 30 човека, бързите тестове са по 20 лева, едно около 600 лева ще бъде за тест, който ще бъде преди началото на всеки един контролен двубой. И така. Доста са ли на контроли излизат за отбори от втора лига? Смея да твърда, че така сме ги подбирали отбори, които ще ни в контроли, ще ни помогнат да намерим себе си и да видим с какво разполагаме, за да се направим заключенията и дали сме готови за началото на сезона.